Здравейте и добро дошли в новия ми канал, където ще играем някакво да е Brawl Stars. Ще отваряме нови неща в Brawl Stars, така че... Втори епизод, откакто отваряме Brawl Pass-а. Ooh, you Na ba- brought your na my top. brave today. Cute. Така че, пичове, нападете мощно лайк бутона и харесайте клипа, защото тук става бомбастично. Rosa is my name, Botany's my game. Няма да повтарям, знаете си работата, абонирайте се за канала, направете го още сега. Ако сте нови в канала или не сте се абонирали, направете го още сега. И задължително с камбанката. За да получавате известие, когато кача нов клип. Достигна, бро! Time to move to the boombox groove. Васили! Easy. It's time to level up. Хайпер ченч! Искате пак? Нищо! Ранкет. Добре. Отваряме за сега само такива. Колко минути стана? Ага, една минута. Добре. Super rare. Mythic. Мистик! Нов герой! Просто! Ако спечеля още един бонус герой, абонирайте се веднага, щупите камбаната. Лайк, сабскрайб, споделете клипа, настанете се удобно на където и да сте, да пътна на килима, на леглото, на ламината, в банята, в туалетната, където и да сте. Веднага гледайте и ударете мощно. Yeah! 54 героя! Още повечето от леко старият апдейт на Brawl Stars, само че с участието на Kenji. Аха. I am NanoChef. Human-noodle relations. Още бонус на щатки. Don't you just hate sushi? Пичове. Ходиш в другата стая, трябва сигурно малко да спиш. Добре. Това беше бомбастично. Чао. Лека. Ако ви е харесал този клип, ударете веднага всичко. Щупете лайк бутона. Това бях аз, Влади, и очаквайте нов клип. И до следващия клип. Аз бях Влади. И пак повтарям. Ще се видим и на следващия клип.